Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем паркури. Преди да започнем, ако искате още на тях, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме сите всеки ден. Имаше доста хора, които ме питаха къде и кога стримвам. Ами от няколко седмици насам ви напомням в някои от видеята, защото не искам да ви го споменавам всеки ден, да ви досаждам. Та това е в Twitch. Линк към профилът ми ще може да откриете долу в описанието. Днес започваме в 19.00. Най-вероятно ще играем страшна игра плюс GTA. Ролплей. Така че ще ви очаквам. А сега ви пожелавам приятно гледане. Така. А! Газ. То тръгна изведнъж. Еми, бързичък е манчето, не знам дали знаеш. Да, бе, даже мисля, че е новия... Ого. Леле, как всички само добре завива назад на между друго. Има един друг манче, де завиваш. Директ да не обърсиш дупето. Че ти... Ай! Ти обичаш да го правиш. На бъсте, да. Газ. Оу! Не ме разконцентрирай, няма да се включи. Това, какво, паркур ли е или е права състезание направа? Назадно. Някой... Какво направи тоя пич, бе? Нещо много лошо. Да, фати ли си? А, не. Не, не съм аз отпред. Добре. Е, го паркур. Мале, добре, че ме спря, че... Газ? Ще си разбия главата след малко. Ох, мраза го. А как мога ми го причиниш, игра? Мале... Е, аз паднах на... Не, не, не! Мале, на косъм! Права линия! Ще ме да се концентрирам. Няма! Разконцентрирам те, бъркам ти за... Падна ли? Кой... Не, монстър едно отпред, бъркам ти, вика. Бъркам ти, къде ми бъркаш, бе? Където си искам, навсякъде мога да ти бръкна. Почти. Аз паднах. Впрочем да не го правиш. Що? Ми не искам. Нямаш добра хигиена ли? Със сигурност най-малкият проблем е в момента хигиената, за това да ми говорим. Но другия проблем е. Този дец иска. Точно. Ох, това ми бърка в здравето, тъничкото. Ти ми нали той? Зад монстъра съм. Брат, мотора зави сам! Падна ли? Да. Бъди доволен. Не съм доволен. Искаш да те се сипя без да те... А, много искаш. Без да падаш. Еми, мотора ми си прави... Кот си иска понякога. Кот се случва тук? Нищо, сега ще ти взема победата, не бой се. Мале, помислих, че трябва да скоча чак от другата страна. Падна ли? Не. Падни бе, тюфлек. Защо? Добре, настигам те. Не те е срам. Падна, нали? Брат, падна ли един път, почвам падам постоянно. Не! Не! Така при всички, защото се опитват да настигат. Дай, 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 дай. Не знам как те настигнах. Ама аз карах бавно внимателно, вот. Ммм! Yes, baby! Yes! Yes! Мизерник! Yes, бе! Yes, да изсъхнеш! Какво ми диша на врата и после ми еска, като се напрегна, бе? О, да! Напрегни се! Раздвай се! Нямаш психика! Това ще видиш ти, бе. Ще ме изядеш ли? Това ще видиш, няма да те ям. Ще изплюя. Се пожелавам ти да загубиш. Защото гласувах за монстра. Такива там, приятели, как да стане, брат? Абе, ами, Василе, това е бро, аз по тях карах нарочно бавно, защото... О, леле, няма да игра. Ти е можел да караш по тях без да... Трябва да караш по ръбчето им. Аз карах по ръбе, затова това ме настигна. Ей, шаршавет! Ай, бъгна ми! Не! Чушок мис, чушок мис. Стига, това не е честно! Брат, мотор ми! Не, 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 няма, няма не е честно, честно. Дано ти стане и на тебе, дано! What? Стара и на тебе! Не, то се телепортна, то дори не се хлъзна. Разбирам да се хлъзне, той просто се телепортира на друго място. Добре. Нервичките ми не издържаха. Той е мизерник.
Не му издържаха. Yes, yes, yes. Добра, но даже и трети отидах. Даже и трети отидах, защото, брат, аз буквално бях точно за тебе на газа ти на черната рампичка. Ох, сега кой до кой? Кой телепорт, това ще лефт, аз лефтам чалко, не си играе. Това се прави бавно. Две ключи. Ибе, няма прави нищо бавно. Айде, нервите му не издържаха. Стринах му. О, шит, не на тука. Бич, какво ми говориш, бе? Това е малумно. Чакай, че обърках пътя. Тук по покривите на... И тук телепортира! Да, това е 500 метра напред, брат. Гледай, просто така, се изнерви и не мога да правя нищо. Мале! Сега ще фана. Сега ще фана. Добре, няма да се измъкнеш ти така. Да ти шива ми мотора! Аз съм, ама не знам как да се кача тука, как се качва. Добре, че не знаеш. Назадна ли е? О, да. Какво прави той? Защо назадна? Как се качва тук, бе? Защо назадна, бе, маняк? Защото така се имаше едно състезание, което се спомням, че така. А, трябваше да се разпомняш ли по... Абе, брат, аз бях до вас, мисля, че долу си мина. Няма игра. Ох. Мале, двамата правим... Знам, знам, и двамата правим някакви тъпоти. Не бой се. Брат, най-много раза без контакт. Когато е без контакт, не мога печеля. Нали, защото няма кой да ме троли. Точно това да ти е проблема, бе. Точно това да ти е проблема. Гледай къде ме метна. Какво опъгнем играта? Знам, че някой мога да мине пред мене. През мене по-скоро. И това ми нарушава... Ай, дай ми с чекпоинта, бе! Брат, тупа игра. Защо не ми дава чекпоинт? Виж къде съм, дай ми го! И на мене не ми го дава, не бой се! Бой се, аз толкова сгафих. Изостанах на толкова назад. Това не изглеждаш такова. Скача всичко миниатюрно, бе! Защо ми правиш? Мин, какво каза? Миниатюрно, бе, бух! Помислих, че проговори японски. Мале, ама аз съм и трети на всичко. Ао, мале, мале. Мале, ако не бях спрял тук... Какъв провал е това състезание за мен? Мале... Идеално! Все така да са ти състезанията. Ич, ти си ужасно голям късметлия за това, че си мисля, че не искам... За това, че не искам да рискувам по тия строителните... Аз не рискувах, аз карах бавно. Да карам. Не, аз карах нарочно по ръба, имам хипер бавно, за това да не ми попаднат гумите. Те не могат попаднат. Мале... И ти оттам ме настигнал, там почна всичките проблеми. Какво става тук? Нищо не става. За господин генерал монстъра! Колко господин генерал монстъра? Финиш лайн! Айде, лека! Много си вързал нещо днеска. Не трябва, не хванах си буста. А, то това ме е къста манче, да. Чакайте, бе, тюфюнги ли? Контейнерите сме. Шапка ви тъпа. Не тук. Да, не, никакъв шанс да окачи твой смърчи. Опа. Не, не, аз посмърчи. Борихме с гредета. И аз... Чекпоинта, мале, къде са го завяли. Айде ние. Някой се преби. Там не знаеш, има дупка. Мамка ти. Мале, моя мотор, какво направи? Джинги ми, оп. Дай му! Ох, забих се. Монстре, какво направи, бе? Не знам, играта ми прави някакви хубави неща. Да, видях на моя екран какво направи. Леле, как ще да падна? Добре. Така. Идеално до тук. Трепни, трепни, скъпа на ръчички. Трепни. Къде е чекпоинта? Скочих на криво. Басе, трябва да се качиш на... Да, трябва да се качиш. Ама скочих на криво. Не, какво стащо паднах? Трябва да се качиш на рампата отстрани. Аз скочих. На въжетата отстрани. Паднах на криво. Няма да игра. Добре. Направих го. Попречи ми. Как съм ти попречил безконтактно, е? Ала ли за тебе ти и не виждах нищо. Изведнъж това завива рязко. Бате, може ли да...
не виждам, поне човек на мене, бе. Нека тук имаме малък... Да не го виждам него. Малък глайд имаме. Да, брат, аз малче не мога да пиша. Аз това по-добре се откажа от нивото, никакъв ще не да окача. Да, разбира се. Тук... Аз нека си оправи глайдовете, как го правиш? Как контролираш му това? Да, ясно. Е, този глайд е лесен. Абе, как го контролираш, как завиваш, а къде ти искаш ти, бе? С стрелкичките, разбира се, как се завива? Как с стрелкичките го правиш? Как с стрелкички? Така да е, не са стръпичките, другото имах предвид. А то мотора ми крива настрани, кът кривне и това ми е играта. То това е целта. Каква е целта? Да криви мотора. Да, брат, не е това целта. Кажи ми как го контролираш тогава, каква е целта. Не мога учи. Брат, ми то, Васил, разбира се, той ще си намери с глайд, защото значи ще си го спечели, бе. Защото никой не мога го направи друг освен него. Да. Не ще ми отнеме 10 години. Гледай, бе, брат, абе, защо? Брат, гледай за колко малко як, защо не мога да го оцеля? Аз падам точно на него. Аз и гледайте, тук си се мъчим. Гледай, мога да направиш едно превъртане. Дай ми го. Взех го, yes. Има още един. 10 000 км зад Васил, така че се обезмисля състезание. Сега сме насам. Тия бяха кратки. Ние с шорта бяхме правили глайдове из целия мап, които бяха. Абе, нали аз участвах в тия глайдове, ги направих аз да я малък. Не им разбирам как работи. Не! Накосам. Така. Тук само един глайд имаше, ей само си. Ето ще е лесен. Опа, и този е лесен. Монстъре! Няма... Съобразявай се малко. Съобразих се. Така. Още мъничко. Да, не, никакъв шанс да го мина. Е, ти с кросов мотор, да. Аз избрах съвсем друг мотор. Еми той аз, ама... Какво правим тука сега? Аз съм на някакъв кораб и си лети, не знам как... Не трябва да отида. Нагоре. Си на майната си, между другото, мале. Аз ли? Не бе, лошо. Не искаш да знаеш къде съм. Не искаш да знам, защото ще лефна, ако разбера или? Да, чао. GG! И така, две победи. Доста добре се получи, надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте, разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!